Крис, това е Крис. Той ще направи едно много лудо нещо. Ето, публиката вече разбра. Ай, например, го изчеем още едно яйце. Ето тук на умивката и ти ще измием косата, след това ще я изсушим. Добре, аре. Човек, как го застраши? Какво главата ли ще ти се струши, бе? Няма! Аре, аз ще го направя. И ти? Да. Няма го направиш. Ай, на бас. Ще го направя. Давай. Ей, първо си ти. Няма го направиш. Ама искам и ти да го плясваш. Не искаш ли? Не, искам да ма боли. Бързо! Трян, бам!